Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате предаването «Прозорец към миналото». Днес отново ще се върнем към най-древната история на нашия град. Мястото, където се намираме, е познато на всички. Избрахме го, защото тук на тази чешмичка са написани две от най-известните имена на нашия град. Това е и темата на днешното ни предаване – името на град Лом през вековете. Затова ще разговаряме с археолога Валери Стоичков. Добър ден! Добър ден! Здравейте и на нашите зрители. Наистина, днес имаме една особено актуална и благодатна тема. Тя е свързана с имената на нашия град. А имената са част от културата на града. Те са неотделима част от неговата хилядолетна история. Самия факт, че той е известен с много имена от тези столетия, от тези хилядолетия, говори достатъчно за неговата древност, за неговата роля и значение, което е имал във всички исторически периоди. Тъй като обаче това е една сериозна тема, изисква по-сериозен анализ и по-сериозен коментар, смятам, че в детали ще влезем след малко в сградата на историческия музей. Господин Стоичков, кое е най-старото известно име на град Лом? Вече казахме, че основните имена на нашия град през вековете са Алмо и Лом. Когато говорим за най-древното име на града, обаче, можем да направим и една сложна логическа реконструкция, която ще ни доведе до едно друго известно име на града – Артанес. Името Артанес е споменато единствено у бащата на историята Херодот, който разказва, че през земите на тракийското племе Крубизи текат реките Атрис, Ноас и Артанес. Когато се върнем към анализ на това сведение, стигаме до извода, че Крубизите са съседи на Трибалите, но от изток, така че не може да се говори, че тракийското племе Крубизи е населявало земите на днешния град Лом. Името Атрис, споменато от Херодот, се отъждествява от учените категорично с името на река Янтра. Следващата река, спомената от Херодот, Ноас, според изследванията на покойната изследователка Живка Велкова, се свързва с името на античния град Нове при Свищов. И по тази логика името Артанес остава за една река, разположена на изток от тези двете. И това е река Лом, но русински Лом. По тази логика ние можем да приемем, че също това име Артанес е носила и днешната река Лом, тъй като те до и до днес са запазили едно и също име. Колкото и да е сложно на езиковедите да направят връзката между името Артанес и по-късно вече срещаното име Алмос, може би тук е ключът към това тълкуване и може би с тази сложна логическа реконструкция ние все пак да свържем името Артанес като най-древното име на реката, минаваща край нашия град Лом и респективно и на селището, което несъмнено и тогава е съществувало на това място. Кои са другите имена на нашия град? Как е наричан той през вековете? И кои са най-характерните неща за тези периоди в развитието на града ни? Ако, както вече казах, името Артанес е свързано с една сложна логическа реконструкция и носи ред условности като тълкование, то основно име на града е името Алмос. За него вече няма никакви въпросителни, никакви спорове, то е категорично името на нашия град в древността. За това свидетелстват тогавашните запазените от тези епохи документи, каквато е Пертингеровата карта на Римската империя. Там, наред с основните селища на тогавашния цивилизован свят, фигурира и името Алмос, което е името на нашия град. За да се докаже категорично, че нашия град точно носи името Алмос, има и сведения, открити преко при археологически разкопки в нашия град. Това е една тухла с печат. Съдържанието на печата е фиск Алм. Фискът на Алмос. Събирането на данъци в нашия град тогава. Тази тухла е открита при строежа на днешната болница в една римска гробница, описана в научната литература. Алмос, разбира се, е името, с което градът е известен вече с идването на римляните по тези земи, с създаването на провинция
Долна Мизия и с възникването на укрепено селище при устието на река Лом, на десния бряг на река Дунав, както всички го знаят. Това име се споменава в много антични автори, то е много известно. То е наистина белег, че още в зората на европейската цивилизация Лом е една неотменима, неотлъчна съставна част от тази цивилизована зона на живот. Много е интересна теорията за произхода на това име. Първи с анализа на името Алмус се ангажира един литовски гражданин, известен в България като Иван Басанович, който живее и работи в Лом като основател на Ломската болница и като градски лекар. Басанович, наред с чисто хуманните си лекарски занимания, изследва и културата на нашия регион. Той първи си задава въпроса откъде идва името Алмус. Това той прави в унисон със своите разбирания, че културата на днешните български земи е резултат от културата на известните в античната литература треки. Затова и той обяснява името Алмус с тракийски произход, без, разбира се, да прави някакви по-задълбочени изследвания. Ако аз също не съм езиковед и не мога да твърда, че познавам законите на езикознанието, но ако ние имаме тракийско име, то е по-скоро името Артанес. Докато името Алмус вече от един следващ езиковед, Стефан Младенов, се обяснява с корена Ал, тека. И той приема, че това е латинско по произход име. Академик Владимир Георгиев, който основно следва езика на траките, който основно се занимава с топонимията от българските земи, пък развива една друга теза, че името Алмус идва от индоевропейското Олмус, Улмус, Бряст. Така че той обяснява това име с един индоевропейски произход. Няма да вземам страна в спора на езиковедите, правя още веднъж оговорката, че не съм и езиковед, но смятам, че независимо коя от тези версии е вярна, всичките достатъчно категорично говорят, че това име е достатъчно древно, достатъчно наситено с културни пластове и достатъчно представително за едно селище като нашето, което, повтарям вече за кой ли път, се вписва в цялата европейска цивилизация от нейната люка, от нейното зараждане. Искам да ви помоля само да уточните за кои векове става дума. Когато говорим за римско присъствие в българските земи, то несъмнено се свързва с римските военни походи от 13-11 година преди новата ера, когато тук се забелязва първото осядане, включването на тези земи в римската провинция Мизия и съответно изграждането на укрепени пунктове при устите на по-големите реки. Това е, смятам, и рождената дата на нашия град. Това е времето, когато той възниква в истинския смисъл на думата град, а като време на съществуване, сами разбирате, че вече говорим за повече от 2000 години. Ние можем да приемем, че нашия град е на 2015-2018 години. За едно съществуване в смисъла град. Преди това стана дума вече със сигурност тук съществувало и тракийско селище, което ние свързваме с името Артанес. Когато говорим обаче за съществуването на името в вековете, вече в 6 век от новата ера се забелязва едно усилено славянско присъствие по тези места. По тези места, това е времето, когато пада рухва Долнодунавският лимес на Римската империя и славяните завземат тези територии. Ако съществува спор между езиковедите за произхода на името Алмус, което вече коментирахме, езиковедите са единодушни, че самото име Алмус по силата на така наречената езикова метатеза се осмисли от новодошлите славяни с глагола лумия. И от тук става и това обръщане, тази метатеза Алмус, Лам, Лом. Затова, надявам се,
интелигентните зрители знаят, но и на всички трябва да бъде ясно, че името Лом всъщност е едно обсмисляне на името Амос. То произхожда от името Амос. Писмените свидетелства, в които Лом първо се появява, добавят към него и името град. Като Лом град, нашия град е известен в средновековието. Град обаче в случая се обяснява с отново славянския глагол градити, което значи, че става въпрос за някакъв градеж, за някакво укрепление. Тоест с град, на ставката град се означават крепостите в средновековието и нашия град като такъв град, крепост, е наричан по този начин. Това име вече се среща и във Второто българско царство, от когато между впрочем със сигурност може да се твърди, доказано е с документи, са имената на повечето от съставящите нашия район, нашите територии, селища. Освен Лом, от тогава са имената и на съседните села и на района като цяло. В средновековието, наред с името Лом град или Лом, което се бележи нашия град, се появява и името Поломие. Но не като име на нашия град, а като име на административната единица, на която той е център. Тогава е във Второто българско царство категорично се прилага подхода по географски принцип, по долината, примерно, на една река, каквато е Лом, да се изграждат тези административни единици. И селищата, които са разположени от двата бряга на река Лом, всъщност получават своя естествен център в днешния град Лом, а тази административна единица пък получава името Поломие, отново от името на реката. Това означава ли, че по това време Лом е бил нещо като областен център? Областен център е силно казано, но все пак такива центрове тогава, освен Лом, това е Бдин, който знаем, че е в един момент даже и столица на част от България. Друг такъв център, друг такъв град е днешния Белоградчик, който тогава е известен с името Белград. Монтана по това време не е център на административна единица, въпреки че в античността римския град Монтана е такъв център. Специално за името Поломия обаче, аз още веднъж искам да уточня, че име на административната единица с център Лом, а не име пряко на нашия град. Едно от следващите вече имена, което се явява през османския период, Булмия, също може да се каже, че е осмислено от турците по етимология от Поломия. Просто турския изговор на думата Поломия се доближава до Булмия. В документи от османския период върху карти на европейски пътешественици се говори и за Каралом. Каралом е всъщност от турското кара черен и отново казва, че града може би с някаква доза негативизъм е вкаран от османските завоеватели, но отново говорим за Лом, който е една нараствена категория, черен, черни Лом, му е прибавена в този период. Върху карти на европейски пътешественици градът се среща и с името Номград. Но всъщност ние говорим отново за Ломград, където вероятно преписвач, тогава тези хора преписват документите в манастири в Западна Европа, далече от тази точка, може би е допуснал чисто техническа или правописна грешка. Така или иначе, този кратък преглед ни убеждава, че основните имена на града са две. Това е Алмос и произходящо от него име Лом. С известна доза условност към тях можем да причислим името Артанес, като тракийски вариант на името и като едно най-древно име, най-древен топоним за нашия район.
И разбира се, всички тези производни, които вече говорят и се налагат по-скоро като име на административната единица, на която е център Елон, това са Поломие, Булмия и така нататък. Една последна група можем да разгледаме имената, които са производни на Лом. Това е Ломград, Номград. Те също не променят основното име на нашия град. Може ли от всичко казано до тук да обобщим, че името на нашия град се свързва най-вече с реката Лом? Да, определено. Но това не е някакво изключение. Това просто е част от спецификата на уседналия поселищен живот в древността. Древните хора избират да живеят там, да построят селище там, където са най-добри условията за живот. А те естествено са на бреговете, на реките. И ако ние говорим за едно наистина респектиращо културно-историческо наследство на Лом, то се дължи най-вече на географския фактор. На факта, че неговото местоположение не само наличието на река, а наличието на две реки. При устието на Лом, на десния бряг на Дунав, наистина има едни изключително благоприятни условия не само за живот, но и за комуникация. И затова е избрано тук да се възникне това селище, да се развие то, и затова и неговата културна история е толкова богата, впечатляваща и респектираща. Имената на нашия град са изписани и тук, на оградата на историческия музей. Според вас, трябва ли да има повече такива паметници, които да напомнят на ломчани да не забравят миналото на своя древен град? Несъмнено и случая с чешмичката, която вече 15-20 години е в центъра на нашия град, и със случая на тази музейна ограда, която е правена преди повече от 30 години. Ние имаме едни сполучливи примери на това как чувство на уважение към родния град, на гордост с неговата многовековна история и култура се възпитава по едни такива начини. Аз искам да свържа обаче тези имена Артанес, Алмус, Булмия, Поломие, Лом, които коментирахме, които свидетелстват за отделни исторически пластове, за отделни страни от тази многовековна история и култура. Още веднъж да кажа, че сега, когато сме на прага на влизането в Европейския съюз, всичко това доказва и ни убеждава, че ние винаги сме част от цивилизована, от културна Европа, и че с нашето локално културно наследство можем да бъдем и равноправни със самочувствие членове на Европейския съюз. Благодаря. Благодаря ви много за участието ви в днешното ни предаване. Уважаеми зрители, така завършва нашето днешно предаване «Прозорец към миналото». Гледайте ни отново в четвъртък, 24 ноември, от 19 и от 21:30 часа. Довиждане!